И здравейте хора, днеска ще играем EFC Mobile. И ако ви хареса тази поредица, може да цъкнете лайк бутона, да се абонирате за канала. И целта ни е 100 абоната. Надявам се да ги направим бързо, а ние да започваме. Така. Само ще изчакаме, че отдавна не съм влизал в EFC Mobile. Защото виждам, че много ви харесва тази поредица и реших да снимам. И утре вече ще снимам или други ден на Brawl Stars. Така. Имаме някакъв подарък. Още един подарък. Още един подарък. 4 подаръка майче станаха. Опа. Мали. Така, какво ще ни спадни? Тук екипи. Тук. Така, да видим тук. Локаут. Хора. Става напечено. Англия. Цап. Фолден, брат. Пак е добре. Хора, за съжаление съм го направил на руски. Защото малко за себе си ще разкажа. Знам малко руски и така ме е по-удобно, отколкото английски. Така че и позициите са на руски. Така. Има 5200 диаманта. Така че ще отваряме нещо. Ето отборът ми доста е добър. И майче ще трябва да сменим нещо. Чакайте малко. Трябва ми 4-2-4 тази позиция, така да го кажем. Имаме я. Ама не става. Не става, хора, тази позиция. Не ми са подходящи това играчите за тази. Не знам как да го кажем, ще го викаме позиция. Така, тук съп. Нищо не е хубаво, защото искам да сложа Фолден. Ама няма да мога. Което е много тъпо. Нищо. Ще играем така с тази позиция, брат. Хора, на езика ми е да го кажа, как се казва, че това ме забравих. Мисля, на езика ми е, но не мога да го кажа. Не знам защо така. Опа. Тук имаме безплатни пакети. Да ги потваряме, що пък не. Така. От тях нищо интересно не може да спани, хора, така че няма да очакваме нещо, например, като локаут. Добре. Хора, разбирате ли колко отдавна не съм влизал? Просто някъде 1 месец-2 месеца не съм играл UFC. И ми стои в телефона. И си казвам, що пък да не снимам на EFC Mobile. И ето. Защото последните ми видеа на EFC Mobile събираха по 9 лайка. Най-много 10. Така че хора, ще отваряме малко пакети и ще играем матчове. 2-3 матча ще изиграем. Тук ще видим какво ще ни спадне. Нищо. За съжаление, нищо.
Аз преди тук имаше едни хубави пакети, но забравих къде са. Мисля, кои са, не къде са, а кои са. Тия пакети, ама майче са има, нали? Тук трябваше да са на тоц. Не. Ама то трябва 4 има такива играча на 94. И сега се чудя с пакетчетата ли да започнем или с играта. Арете хора с матча. Аз пък на... Така, кой беше сега? Това ли беше хора? Майче, да. Да се надявам, че сме го цели, защото има такива с атаки да правиме и да вкарваме. Така. Хора, също така, ако искате още да снимам на EFC Mobile Mode, цъкните лайк бутона. Да събереме 15 лайка. Така че, ако искате ново видео на EFC Mobile, цъкнете лайка. И ако събереме много лайкове, ще виждам, че много ви хареса тази поредица и ще снимам повече на EFC. Така, започнахме. И първата ни атака. Паскам на Хари Кейн. Де Йонг тръгва. И му я взимат, за съжаление. Така. Оп. Не можахме да уведем тази топка. Опа! Пак е у нас. Хора, един път мали каква задна ножица един път направих. Просто не знам как я направих. Опа, не можах. Нищо, няма да се разстроиваме. Ще вкараме гол, това задължително. Така. Как ти му взехме, бе? Защо ни вкарат? Опа, взехме. Така. Уй, то откъде се появи, бе? И така тръгваме. И дали ще вкараме гол? Ставаме 1-0. Много сме добри. Тия ще ги бием поне 3-0, хора. Тия просто са елементарни. Така. Само да взема. Как не взех тази топка, брат? Това трябваше задължително да я взема. Ето. То просто направи бахти кривия пас. Не можах, за съжаление. Той просто бавеше време нашия вратар, иначе можеше много списал. Може да я вземем, но не искаше. Не знаем защо, защото само да бави време. Опа, това беше грешка. Така. И сега ще може да вземем, няма да има гол. Не! Мали, какво ще... Какво? Защо? Накъде? И как? Брат, аз... няма да коментирам този гол. За съжаление ми вкараха. Не можахме да я спасим. Ама какво се направи? Свърши. Първото полувреме, хора, свършва. Сега да се надяваме, че второто полувреме да поводиме. Така. Ние така си ги подценявахме и накрая те ще набият. Така че, както се казва, ние го не трябва да подценяваме съперника.
Така, само то ще ме вземем. Да се надяваме ли. Така, готово. Елементарно взимане. Сега атака. Хари Кейн ще тръгне. Има под каква засада, бе? Засада ли беше? Аз нищо не видях. Че да видим. Това е чиста засада, брат. Хора, не видях, че имаше засада. Нищо. Хари Кейн се завърна. Какво? Какво направих? Как не я вкарах? Много е, брат. Много е, брат. Как не я вкарах? Мали. Хора, и съжалявам, че събота и неделя не правих видеа. Понеделник и вторник също. Ама просто бях малко болен и заради училището просто няма шанс. Ама ето, че днеска направихме и утре или други ден пак ще направя, най-вероятно утре, ако имам време. Мали, минавам ги и как ще бия право в него, брат? Това просто не знам. Това трябва да е пасна на някой, бе. Той се знаеш, че няма да е гол. Защо тръгна в него? В нищо. Какво направих? Хора, направих най-голямата глупост. И накрая завършихме 1-1. Сериозно ли, брат? Не. Затова не трябва да си посиняваме съперника. Хора, затова. Аре, още някъде 1-2 мача и да отваряме пакети. Много ме интересно какво ще ми се падне от тия пакети. То повече е овераунт от мене, майче. То матч е 95. Нали така? Сега ще видим. Не, 94. Така, започваме. Реал Мадрид, Манчестър Сити, мали, брат. Хора, как мислите, кой ще би на това? На финала. Аз мисля, че Реал Мадрид, брат. Борусия Дортмунд няма шанс. Каква та синя топка, бе, брат? Що синя? Мисля, че ще ги измаме по някакъв си начин. Ама не успях. Клей го, бе. Хопа. Какво? Защо? Какво стана? Какво? Хора, нищо не съм натискал и той си подава сам. What the fuck? Хора, извънземни ми пипат телефона. По-точно духове. Какво стана, брат? Какъв фал е? Какво стана, бе? Нищо не видях, хора. Но ми е гадно, когато дават фала и аз нищо не съм видял. И накрая да се чудя половин час къде е този фал. Гледай го, какъв е това, бе? Бах ти Фодена! Що толкова бърз? Мали... То на кой подаде? Така. Бах ти Фоден, бе, брат.
Хопа. И излизаме само срещу вратаря. Биеме и вкарваме го. 1-0. Хора, повеждаме с 1-0. Така. Това не беше кой някакъв гол. Не, просто се нацели в близо до гъла и вкара. Поне вкарахме, хора. Това матч да се надяваме, че ще го биеме, защото да не стане като минали. Както си казахме, тия са слаби и накрая... И накрая да стане... да не изравнят. Така, първото по време свърши. Сега започваме второто. Хоп, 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 хоп. И как ще беше толкова високо, Мали, ако беше малко по-ниско, ще е го. Само че ако беше... То ще му дам. То как му засечи то? Как му сечи, че ще върна така топката, бе? Плего е. Ето тук взимаме. Ще я вземеш. Хопа, излизаме само срещу вратаря пак. И какъв е този вратар? Защо не се падат толкова силни, бе? Той не, че те са силни, това просто вратаря ми прави цялата игра. Мали, това ако беше ударя с глава, това ще да е брутален гол. Ясно. Ясно, брат. Как му бутна просто? Какво то е? Сега ще подаде, ще вкарат. Брат, нормално. Мали, брат, пак ли ще е равенство? Не, брат, това няма го да пусна пак. Само с скипни. Хора, това ще е последен матч, защото ще стане много дълго клипчето. Така. На кой? Наше, добре. Ама това... Съжалявам, аз се обърках. Сега ще я вземем. И как? Мали, защо се си... Какво прави това? Брат, той няма смисъл, брат. 1-1 сме. На който да подам това края матча свършва. Мали, брат. Защо 2 равенства направихме, хора? 2 равенства. Бах ти. Да поотваряме още няколко пакета да поотваряме. И може да направим още един матч. Това е много хубаво, защото до 93 до 99. От 93 до 99. Маре. Тук сега нищо няма не спадне, сега ще има още един пакет. Да се надяваме, че от него ще не спадне нещо хубаво. Така. Локаут задължително. Ливърпул. Това... Оу! Добре. Че то не е много силен и майче по-хубави защитници от това. Как се казваше, бе? Какво това?
Тук няма тук хора да... Сега не знам дали затворя. Така. Няма други интересни пакети, които да можем да отворим, така че... Аре... този пакет. Да се надяваме хора, че има локаут и сега да видим дали наистина ще има локаут. Моля, много се моля. Даже с носа ще го отворя. Вече няма да отварям нищо с този нос. 92 ли беше? Не, хора, ще ми трябва този защитник. Аз стоим толкова много защитници, бе. То мач... всички 93 и 91 и 90 са ми най-силните защитници. Дуна Рома на врата. Тук... Можем с някой да сменим? Не. Ще да видим тук. Нещо интересно. Аре, тия без това не ми трябват. Но това нещо ще падне, не майче такова. Но пак е нещо. Хора. Аз пъпам. Има ли място за пъпа? Хора, трябва да вземем Ди Мария. Че не мога, трябва да вземем Ди Мария. Ще купувам всичко, ще правя, само че трябва да вземем Ди Мария. Просто трябва да го вземем. Давайте. Хора, дали ще вземем Ди Мария? Не, няма да го вземем. Или пък... Колко са вече? Ще отварям за... Мали хора, просто... Какво... Няма да коментирам. Просто ще отваряме. Вече има... Още 3 хора. Още 3. Хора. Майче, днес ще вземем Ди Мария. Не. Не. Защо? Няма 80. Сериозно, брат. Не, бе, брат. Пич, още 2 не остават. Хора, няма да правим матч. Имам ли пари? Имам 2 милиона. Що съм толкова беден? Ясно. Чакайте сега. Трябва ни... Каквито и да са, 84. Или 84 плюс. И ни трябва 2,90. И... Хора... Няма да вземем Ди Мария. За съжаление. Просто... Майче няма да не стигнат това парите. Или да, най-вероятно няма да не стигнат парите, за съжаление.
Няма някакви по-ефтините 84-ки. Ти много хора имат, но ще чакаме. От това ще купим. Колко ни трябваше? 4 майче. Маля, брат, 1 милион. Не 1 милион. Що? Не 1 милион. 1 милион. Нямам какво правим. Искам Ди Мария. И това го взема в това видео, ще е много яко. Добре. Хора, няма ни стигна парите. Много тъпо, брат. Моля ли ако си да взем пари? Мога. 1 милион. Хора, всичко се оправи. Ще вземем Ди Мария. Аре, тия какво станаха? Отца никой няма ги купе. Аз па да ги купя. Хора, стана много дълго видеото, ама няма какво да направим. Искам си Ди Мария. Защо? Хора, няма да вземем. Съжалявам много, просто много съжалявам. Ама просто няма да вземем Ди Мария. Само тук си поотваряме нещо и да се надяваме, че нещо хубаво ще ни спадне, с което да си вземем нещо. Това не трябва да давай по-бързо. Много дълго стана видеото, но няма какво да направи. Получаваме. Аре, по-бързо е. Много съм разстроен. Защо няма да вземем Ди Мария? Аре, бе, спри, ти ми обясняш, бе. Тук няма нищо. Арената. Опа. Тук много дълго ще стане видеото 40 минути. Хора, ще има втора част, задължително, но няма да е утре или други ден. Още от сега ви казвам, очаквате видео утре в четвъртък, значи, и в понеделник, най-вероятно. Или по-рано. Понеделник или по-рано. Така че, само това мога ви кажа. Защото много пари трябва да харчим, просто няма какво да направим. И ние почти всичко си дадохме за едно нещо, което още съм ядосан. За ето тапак. Съжалявам, че използвам обиди, ама просто няма какво говоря, така че... Хора, това беше от видеото, получи се малко дълго, ама какво се направи. Надявам се да ви е харесало, ако ви е харесало, пак ще повторя, цъкнете лайк бутона, да се надяваме, че ще стигнем 100 абоната и много ви се моля, абонирайте за канала. И с камбанката се абонирайте, за да ви излизат известия, когато качвам нови видеа. А от мен е баба.